слушатели на радио Аве Мария, хвален Исус, наживо пред микрофона отец Ярослав. Днес микрофона на радиото Аве Мария, на вашето радио, се намира в двореца на Негово Величество цар Симеон II. Преди всичко бих искал сърдечно да ви благодаря, че приехте поканата да сме днес тук при вас. Моля, че това съвсем нормално и ме радва повода също. Точно повод за нашата среща е 25 години от смъртта на вашата майка. И бих искал да започна нашия разговор. Възможно ли е да споделите с нас какво означава за вас и за вашето семейство 25 години от смъртта на вашата майка, царица Йоанна? Какви спомени и чувства се бужда този ден у вас? Първо ще кажа, че ми коста въобще да повярвам, че са вече минали 25 години. Това е буквално шок, защото смъртта я помня сякаш е било вчера. За семейството майка ми беше всъщност наистина матриарх в първия смисъл на думата. И внуците, и много я обичаха, слушаха, разбира се, и почитаха. Така че те са най-различни спомени или чувства, дори бих казал. Какви бяха основните уроци, които царица Йоанна, майка ви, предаде за живота и отговорността като монарх? Знаете, това вече са толкова моменти или примери, или начина, по който тя се държеше винаги, пък и драмата с кончината на цар Борис. Всичко това не може да се опише, но че тя непрекъснато и всеки момент полагаше усилия да ме, ако мога да кажа, оформи или да ме възпитае в този смисъл и в дух на каквото се очаква от мен. Там няма две мнения. И съм разказвал това, което ден днешен прозвучава съвсем политически, но некоректно. Но тя, колкото и да ни обичаше безкрайно, беше и много строга. И последния шамар ми го удари, като бех 19 годишен. Да си го кажа заслужено и няма да го забравя. Да показва, че кои бене амат, бене кастигат, който ден днешен е нещо съвсем неприемливо. Значи изисквала от вас. О, да, ясно как. Ваше Величество, в изгнание семейството ви преминава през нелеки времена. Как вашата майка успяваше да запази духа и единството на семейството? Там вече от личния си пример, това е едно, от силната вяра, която е била наистина просто лагуида, в целия си живот. И аз така винаги съм си възхищавал каква страшна воля имаше, а също време толкова блага, толкова добра, състрадателна, но наистина и изискаше и от нас, бих казал, строга дисциплина в всеко отношение. Според вас, каква е била ролята на царица Йоанна в социалните и културни инициативи, когато тук е живяла в София? Как бихте искали да бъде запомнена от нейната работа? Е трудно да се каже. По мое мнение е общата картина, Един безкрайно добър, състрадателен и така истински християнин, И с това всичко вече върви наоколо. Но майка ми за благотворителност и такива моменти, мисля, че с което ние поне я помним и толкова хора, които са получили помощ от каквото тя можеше да отделя и понякога отделяше повече от това, което можеше, но винаги искаше да помага и да бъде в полза на обществото. Намерих такива спомени от сестрите евхаристинки, че те са имали сиропиталище в София и царица Йоанна доста често идвала в това сиропиталище с помощ. Тя е помагала на сестрите.
Да. И аз помня като дете, когато идваха веднъж годината тук във Врана сестрите, играехме на една поляна и майка ми ги канеше, разбираше, винаги имаше начин да помогне с нещо или да дари нещо. Аз имам визуалната памет на две от сестрите, които ни гониха из градината и бяха си дигнали, как се вика, расото точно, да ни гонят по поляната тук пред двореца. Раздялата се с родината, как изгнаничеството се отразило на нейната личност. Да, това определено. Тя наистина, както каза, милееше за всичко българско и в годините, като живя в чужбина, толкова, би казал, злободневни разговори с хора и друго, винаги нещо ще припомни или за цар Борис, или за какво е било в България, какво е било у нас. Тя казваше винаги Даной, нали, като говориш на италиански, то не беше Италия, ми беше България.